Здравейте отново в канала на IDG. Днес ще ви представя жилищни сгради, новопостроени, около 20, може би над 20 броя, в краен жилищен район на Берлин, столицата на Германия. Също в този район, който ще ви представя, има и стари жилищни сгради, които са реновирани, но са така реновирани, че им е запазен старинния стил. Много интересно е направено. Това е напълно нов изграден жилищен район. Подмениха абсолютно всичко. ВиК, ел, улично осветление. Ще видите много интересен паркинг и изобщо как е решен проблема с паркирането. Ще ви покажа и контейнерите за отпадъци. Там как е решен проблема. Абонирайте се за канала. Аз тръгвам, намира се тук наблизо. Ето, може да се каже, че от тук започва района. Това са много стари жилищни сгради, които напълно ги реновираха. Тази сграда, която виждате тук отпред, дори дограмата е истинската, автентична дограма от едно време, дървена. Няма ПВЦ, няма метал. Все още има ремонтни дейности тук. Напред става по-интересно. Тук общо взето са такива много стари постройки, които на времето са се използвали и за отглеждане на животни. Ето една такава. Виждате вратата. То пък не може да фокусира сега. Виждате вратата. Като едно време. Ако беше в България, това ще да бъде съборано и щяха да бъдат направени пететажни кооперации, най-вероятно. За да се вписва в общата архитектура, положиха и павета, както е било едно време. Такива големи, груби камъни. За да се знае и за стотици години напред каква е била архитектурата. Това съм го забелязал, че е много важно в Западна Европа, изобщо в по-развитите държави. Много си пазят историята с всякакви подобни неща, не само постройки. Ето тук още една сграда. Тези мисля, че са нови, обаче вижте как са направени. Да са в един стил с другите. Погледнете прозорците. Отново имаме стара дървена дограма. Може да са и били стари сгради, не знам дали са нови или стари, но им е запазен стила. Виждате, това е било най-вероятно такава сграда за животни и тя е напълно реставрирана и се ползва по предназначение, не за животни, разбира се. Продължавам напред. Не забравяйте да харесате този клип, да коментирате и да се абонирате за канала. Ето там може да се види, започват новите жилищни сгради. Това е едно малко площадче тук. Това преди всичкото беше от тези стари постройки. И тук имаше треви, дървета. Тук вляво виждам, че има някакво събиране на млади хора. На барабани свирят. Ето го този площад. Видяхте колко малко сгради има тук от тези старите реновирани. Ето така са изглеждали преди. Всичко това ще бъде реновирано, но стила му ще бъде запазен. Архитектурата ще бъде запазена. Отпред също всичко това ще бъде реновирано и запазено. В центъра на Берлин има стари сгради на по няколко стотин години, които са
поддържани, все едно вчера са били построени. По този начин си запазват хората историята. И като дойде един турист или за бъдещите поколения след 100, 200, 300 години, могат да разберат какъв е бил преди 500 години стила, архитектурата, историята на Германия. Тук отново павета, стила се запазва. Това мисля, че сега ще стигна до една сграда, мисля, че ще бъде пожарна, но не съм много сигурен. И тя е направена в такъв старинен стил. Това е канал, леко е вдлъбнато за оводняване. Има шахти за дъждовни води, а не навсякъде да отива вода. И цял Берлин има така, предполагам, че в другите градове. Някъде са по-малки, другаде по-големи. Това е сградата, която си мисля, че ще бъде пожарна. А зад нея има на няколко етажа паркинг за автомобили, защото тук построиха доста жилищни сгради и тия сивите, сега отивам там. И са изчислили, че най-вероятно няма да има достатъчно паркоместа, затова са направили не 5-етажна жилищна сграда, а паркинг на няколко етажа. Разбира се, срещу заплащане. Няма нищо безплатно. Има на места паркинги, които са безплатни, но повечето се заплащат. Това не знам. Мисля, че пожарна ще бъде, защото някъде видях информационна табела. В Берлин има много такива сгради за пожарна. Може би са 50. Даже може и повече. Има ли такъв нов жилищен район, макар и малък? Веднага се строят училища, детски градини, дори пожарна, паркинги на няколко нива. Това е задължително, защото тези хора, тук има около 20 нови блока. Децата им къде ще ходят на детска градина, на училище? Къде? Трябва в другите училища и детски градини, които се използват пък от хората, които живеят в съседство. И какво става? Става това, което виждаме в София. Липса на места. Сега ще мина от тук да ви покажа новата детска градина и обновеното училище. То е старо, тук се намирам в източен Берлин. Училището е... Не мисля, че училището беше ново. Сега ще ви покажа. Тук мисля, че съм от задната страна. Може би ви изглеждат много скучни и еднакви тези сгради, но така е в Западна Европа, не само в Германия. Няма, както в Източна Европа, България, Румъния, Сърбия, Македония. Тук е една много красива сграда, направена и до нея някаква съборетина. Не. Всичко е в един стил, така е по-приятно от архитектурна гледна точка. Това носи удоволствие. Отколкото сега ще ви покажа контейнерите за отпадъци. Тук видях едни. Те са под земята. По този начин няма абсолютно никакви миризми. И едно изхвърлено бюро. Ето ги контейнерите. Живущите си имат ключови и друг не може да отвори. Продължавам напред. Виждате, навсякъде има осветление. Въпреки че още е светло. Дърветата са още малки. Всичко това е на не повече от 5-6 години. В Германия много дълго ги строят. И жилищни сгради, и ремонти, като има. Много време минава. Тук имаше един площад за децата. След него има още един по-стар. Такова съоръжение за скейтборд и с велосипед.
Това е, което виждате, чисто нова детска градина. Тя е построена точно заради тези блокчета тук, през които минах. А отсреща червената сграда е училище. Има много сериозни съоръжения за отвеждане на дъждовните води, канали. И тук сега има един такъв. Тук имаше още един по дължина, както би трябвало да бъде и в България. Насякъде се спазват различни нива, така че да не стават локви или наводнения. Тук има и кофе. По-точно не е кофе, ами място, където да си изхвърлите буклука. И той отива под земята. 6 броя за различни видове отпадъци. Има информационна табела. Най-вероятно това представлява трансформатора, който захранва този малък жилищен комплекс. И че стар Мерцедес, няма как да не ви го покажа. Старите автомобили, мисля, че над 35 или 30 години, или 30 или 35 години, автомобили над тази възраст се водят ретро в Германия. И те имат други условия. Супер! Ако имате такъв ретро автомобил, задължително трябва да е в оригинален вид. За да може да се възползвате от по-ниски там данъци, такси, застраховки. Но не са по-високи, отколкото на новите автомобили. Вижте как изглежда игрището за футбол и баскетбол между детската градина и училището. Как изглежда училището? Това тук, има горе една бяла топка, е обсерватория. Има телескоп в края на Берлин, краен жилищен район. И най-вероятно около децата имат, според програмата за обучение, предмет свързан с астрологията. Там с планети, звезди, идват тук да се обучават. Тук не знам какво ще бъде, все още не е завършено, има огради. Излизам в края вече. Вляво започват стари панелни жилищни сгради, строени по времето на социализма. Намирам се в източен Берлин. Както казах, до 1989 година тук е била друга форма на управление. Това ще е пак за децата нещо. Детски център. Да. Виждате горе. Детски център. Пак свързано с някакви обучения. Не е детска градина, има много такива като занималния, може би, но виждал съм отвънка. Занимават ги децата с най-различни неща, ако мога да обобщя, по начина, по който играят, например. Самите занимания предизвикват в децата интерес към най-различни области. Примерно физика, химия, математика, там най-различни предмети. Децата изпитват интерес и заради самата игра така е направена, че те запомнят нещата, които са в самото обучение. Тук ще направя една обиколка
обиколка сега. И ще завия на дясно. Тук няма велоалея. Защо ни ги карат тия велосипеди? Не видях дали има знак. Дали е позволено за пешеходци, за велосипедисти. Панелените жилища са измислени за първи път в Германия. Бързо и лесно строителство, не в Русия, както повечето българи си мислят. Руснаците изкопират тази технология от Германия. Една жилищна сграда, мисля, че е пак по-новичка. Видяхте паркинга за велосипедите. Много имам чувството, че всичко е направено много логично и правилно. Просторно, широк тротуар, трева. Абсолютно всичко се поддържа от, казвал съм го и в други клипове, от различни фирми, които отговарят за всеки 1 сантиметър земя, която виждате тук. Сега виждате, това е стар район, жилищен. Виждате тротуарите как са. Тук е новия район, нови жилищни сгради, нови тротуари. Абсолютно всичко е ново. И стила е същия, подобен на стария. Така че да няма много голям контраст, защото това е много, много грозно. Виждате пътното платно, автомобилите, как имат паркинги. Тротуара е брутален. По него няма стълбови за улично осветление. Те са изнесени в максимално ляво, откъдето минават проводниците, има павета за по-лесни ремонти, евентуално за в бъдеще. Да не се развалят плочките и отдолу каквото има. Ремаркета и дръвчета има, които отново не са на тротуара. Виждате как има дървесина долу, да не се вижда почва, защото да няма прахоляк. И как е обезопасено дървото. Всички дървета са по този начин вързани. Ето входа. 13-ти вход. И това е паркинг за велосипеди. Не само предното колело на велосипеда да стои стабилно. Знаете ги тези малки съоръжения метални и лесно да може да падне велосипеда. Тук се подпира целият велосипед и си го заключвате. Сега е времето, в което хората, въпреки че днес е събота, хората се прибират повечето там, където са излизали. Има много голямо движение. Как е решен тук проблема? Има бариера за паркинга само за живущите. Разбира се, платен. Отпред на велопаркинга, както виждате, може и мотоциклети да се паркират и завързват за металните съоръжения. Отново го има това в длъбнатото, което мисля, че е за събиране евентуално на по-силни дъждове, да се събира водата. Паркинга на няколко нива, отново с бариери. Тук вече се връщам обратно. Минавам покрай евентуалната сграда на пожарната. Всичко е много красиво направено. Направено е с инженерна мисъл. Всеки един детайл. Голяма красота. В България постоянно трябваше да гледам къде вървя по тротуара, защото да не се спъна някъде.
Не, че не могат и българските инженери да мислят и работници, но не знам, липсва контрол или пари не липсват, защото има пари за абсолютно всичко в България. Но не знам защо не се случват нещата, така че стандарта на живот да бъде по-висок. Тези ситните камъчета, които виждате, са от зимния период, преди около една година. Навсякъде всички пешеходни зони се обсипват с такива камъчета, които предизвикват по-добро сцепление. И ако някъде се заледи, хората, пешеходците да бъдат предпазени. А когато се стопли, когато му дойде времето, се премахват от машините, които почистват пешеходните зони. Убеден съм, че ако това беше в България, тук нямаше да има направен такъв. Това първо пропуснах да кажа, че това не е някакъв затворен комплекс. Такава е гледката във всички жилищни райони в цяла Германия и изобщо в цяла Западна Европа. Това е чешмичка за вода. Може би да, затворена. Вижте как е затворена, с каква метална плоскост. Но подобни има не само тук, ами навсякъде. Едно и също е. Спазват се някакви стандарти. Вдясно, минах в началото на клипа, има около 20-30 младежи, които пеят и свирят на музикални инструменти. Най-вероятно са се организирали по някакъв начин и не знам, някаква квартална местна група изнася безплатно някакво мини представление. Много такива подобни неща се организират в Германия. Младите хора се забавляват. Представете си го в България, квартална група изнася такъв мини концерт за хората от квартала. Има примерно алкохол или нещо за хапване. Дори няма и някакви тон-клони, усилватели, не. Просто звука е реален само от музикалните инструменти. Там не знам тук дали ще се види. Вижда се да има един човек. И в ляво има бялата шатра. Така изглеждат новите шахти. Изключително масивни. Бях сега на това събиране. Те тук фестивали ги наричат. И около 20 на човека има седнали на столчета, на една трева и 2-3 шатрички. Един огън имаше запален. Не силен, димеше. И 3 момчета пеят и свирят така лека, спокойна музика. Автопарка в Германия е от сравнително нови автомобили. Или ако има стари, то са в оригинален вид. Доколкото знам, тук нямаш право да си променяш каквото ти падне. Когато инфраструктурата е направена правилно, логично, красиво, приятно, не само красиво, но и когато е необходимо да бъде полезна, например да няма струпване на дъждовни води, това носи удоволствие, това вдига стандарта на живот. Кажете ми сега, въпреки че е старо, не е ли красиво жилищна сграда? Не е ли красиво? Запазен е едно времешния стил. Тези две сгради стари строят една нова.
но тя ще бъде в същия стил, така че да не се наруши архитектурата. Да има две стари сгради и между тях нещо ново, луксозно. Не. Това се прави масово в България, но в Западна Европа не е така. Много ремонтни дейности има в Берлин. В момента, края на 2024 година, може би се ремонтират 100-150 улици. Разширява се метрото, постоянно има множество ремонти, подобрения, реставрации, обновления, напълно нови пътища и жилищни райони. Постоянно се работи. Може да усетиш къде ти отиват парите от данъци. Това беше клипа. Още един път абонирайте се за канала. Аз отивам тук ти е малко към Lidl. Да видя какво има. Абонирайте се за канала и очаквайте следващия клип. Чао!